102 причини да гласувате с преференция за мен. Заради 102 изпълнени задачи. Ето какво направихме за достъпна София. Осигурихме финансиране за изграждането на близо 700 000 квадратни метра тротуари в София. Само тази година обновихме 3 пъти повече площи. Възложихме обновяването на 115 спирки на градския транспорт, като вече имаме разрешение за 70 от тях. Създадохме програма за изграждане на паркинги в кварталите. Вече е готов 4-етажният паркинг Надежда за 320 автомобила. Работим по изграждането на паркинг в Младост трета част, а на пазара Ситняково вече строим поредния общински паркинг. Защитихме проекта за реконструкция на стадион Българска армия и така върнахме 40 декара от Борисовата градина на софиянци. Осигурихме 5 милиона лева за реновиране и изграждане на детски площадки, а с моята инициатива Добродетелите на София успяхме да привлечем още над 800 000 лева дарения от частния бизнес. Гласувайте за общински съветници машинно за ГЕРБ СДС с номер 76 и ме подкрепете с преференция номер 102.